Здравейте! В това видео ще ви покажем как сами да персонализирате вашия нов календар чрез нашата система. Изберете най-подходящия за вас календар от каталога ни с продукти и натиснете върху неговата снимка. В случая ще използваме работен календар 2017 Office S. Тук можете да откриете цялата ви необходима информация за съответния календар. Размери на календара, рекламна площ, минимални бройки и цени. След като се уверите, че това е правилният за вас календар, изберете персонализирай. Вече сте в нашия уникален дизайнер, където ще имате възможност за избор на цвят на календара. Появили се малък прозорец, виждате различни цветове. При кликането им те автоматично се зареждат. Ако искате да промените цвета, кликнете върху бутона Избери цвят. След избирането на основния цвят, преминаване към избирането на фон за вашия календар. Тук имате две възможности. Първата възможност е да добавите ваш фон, а втората възможност е да изберете от нашите предложения. За да изберете опцията сами да си добавите фон, трябва да кликнете върху бутона в синьото меню на лого Фон. От тук кликате върху фоново изображение, после върху Качи изображение. За да добавите самото изображение, трябва да кликнете върху полето обградено с пунктир и стрелка нагоре, където ще се появи прозорец, който ще ви позволи да селектирате фон в вашия компютър. Моля, чакайте той да зареди. Фонът ще бъде автоматично центриран за най-добър изглед. Ако случайно се скрие част от фона и вие държите тя да се вижда, имате възможност лесно да го направите с двоен клик върху него и при плъзване. Ако изберете опцията за фон в нашата галерия, трябва да кликнете бутона Лого Фон от синьото меню, после на фоново изображение и после да селектирате опцията Галерия и да изберете най-подходящия за вас фон в нашата категория. Ако фон не ви допадне, просто може да изберете друг и той ще се замени. След като приключите с избора на фон, идва ред на това да си добавите вашето лого или отличителен знак. За да направите това, трябва да кликнете върху бутона Лого Фон и да изберете опцията Лого от появилия се прозорец. За да добавите логото от вашия компютър, трябва да кликнете върху полето обградено с пунктир и стрелка нагоре. То ще бъде добавено в оригиналния си размер в центъра на екрана. Ако искате да промените големината и позицията, кликнете два пъти върху него и ще видите опцията за промяна на размер в долния десен ъгъл. Ако искате да промените позицията му, просто кликнете и погледнете с мишката в жълто поле, което обгражда логото. Добавянето на текст става от бутона Добави текст, който се намира в тъмносиньото меню. Имате възможност да въведете няколко реда текст, където да добавите данните на вашата фирма, пожелания или нещо друго.
Цвета на текста се избира от горния ляв ъгъл на малкото прозорче за персонализация. Стандартно е сив, но препоръчваме той да бъде променен спрямо картинката и позицията му. Големината на шрифта може да се избере от бутона с двете тета на него, който се намира в прозореца изкачващ при селектиране на текста, или от оранжевите стрелки в долния десен ъгъл на текстовото поле. Имате възможност да изберете различни шрифтове. Те се намират вляво от големината на текста в падащо меню. Текста, подобно на другите елементи, отново се добавя в центъра. За да го преместите, трябва да кликнете и задържите в жълтото поле, което го обгражда. Чрез опцията за центриране ви се дава възможност да позиционирате текста максимално точно в различни части на екрана. Бутона се намира на първия ред на прозореца, изкачващ при селектиране на текста. Изглежда като квадратче с пунктир вътре в него. Когато кликнете, се появява 8 опции за подравняването на текста. Подравни в лявата част, подравни от горната част, подравни в дясната част, подравни в долната част, центъра хоризонтално, центъра вертикално, завърти хоризонтално и завърти вертикално. Даваме възможност да позиционирате текста под различни ъгли. Опцията за въртане на текст се намира в горния десен ъгъл на жълтото поле, което обгражда текста при селектиране. Даваме възможност, ако направите грешка или искате да започнете по друг начин, винаги да можете да се върнат в началото на промените с бутона за започни от начало. След като приключите с добавянето на всички елементи, можете да проверите как ще изглежда вашия календар на цял екран от бутона в тъмносиньото меню Преглед. За да се върнете в дизайнера, натиснете бутон назад. Когато сте готови с вашия дизайн и желаете да завършите поръчката, натиснете бутона Финализирай дизайна, който е разположен вертикално отляво на нашия продукт в дизайнер. Ще бъдете отведени към секцията за поръчка на продукта. Можете да се ориентирате за цените от таблицата от стъпки за количества, разположена вдясно. Въведете желаното количество календари. Ще забележите, че единичната цена на продукта се променя според въведеното количество. Съответната ценова категория бива отбелязана в таблицата от стъпки за количества. Освен това, под полето за въвеждане за количество се изпреизчислява общата цена за съответната бройка календари. В случай, че желаете да продължите с поръчката, натиснете бутона Добави в количката. В този момент избраният календар е вече добавен във вашата количка. Тук имате две опции – да завърши поръчката и продължи да пазаруваш. Когато селектирате завърши поръчката, ще бъдете отведени на страница, където да прегледате всички продукти в количката. За да продължите, натиснете продължаване с поръчката,
където ще трябва да въведете вашите данни. Ако искате да продължите с пазаруването или да разгледате другите календари от магазина, натиснете "Продължи да пазаруваш". Когато сте готови, селектирате количката в горния десен ъгъл на нашето зелено меню, който ви изпраща до количката с всички продукти, и бутон "Продължаване с поръчката", където ще трябва да въведете вашите данни.